Знаеш ли какво научих за своите 10 години опит като фризьор? Остани и ще го споделя с теб напълно безплатно. Здравето на скалпа е от съществено значение за нашата коса. Скалпа отговаря за растежа, косопада, омазняването и цялостното усещане. В работата си срещнах толкова клиентки, които се оплакваха от бавен растеж, косопад, омазняване, сърбеж и дори неприятна миризма. Тествахме стотици шампуани и никой от тях не успя да отговори на всички търсени критерии. Затова за своите клиенти и за вас създадох скраба на Адира. Това е скраб шампуана, който променя играта. Почиства мъртвите клетки, възстановява кръвообращението, регулира омазняването, подпомага растежа и стопира косопада. И всичко само с едно ползване. Със своите уникални ексфолиращи частици, скраба придава страхотна чистота и обем. Невероятна свежест за скалпа, а аромата му е абсолютно божествен. Не мога да се наситя. Толкова е сладък, че ще го изям. Ползва се изключително лесно. Намокряме косата си под душа, загребваме малко от скраба, разнасяме го по скалпа и търкаме. С Богом косопад, здравей, извънземен обем. Отивам да се изкъпя.